Махове с гънат крак. Изходна позиция на колене и длани. Гърба е прав, корема стегнат. Вдигаме единия крак нагоре, леко свит в коляното и избутваме с петата нагоре. Не отпускаме крака напълно додолу. Гледаме да запазим напрежението в работещите мускули. Това са дупето и задно бедро. Издишваме при вдигането на крака. Опитваме се да вдигнем колкото можем по-нагоре с помощта на петата. Можем коляното леко да го сучем в страни, така че да се задейства повече страничната част на дупето, но тук е строго индивидуално. Всеки трябва да намери своята позиция, как точно най-добре усеща работещия мускул. При това кръста не се движи, абсолютно зафиксиран, не работим с кръста, работим само с дупе. Не сгъваме ръцете в лактите и нагоре-надолу.